Връзката между спорта и храненето. Ти какво съветваш хората? Трябва ли да спортуват задължително или е възможно да се мине на диета и без спорт? Вече това зависи също от човека и от годините на човека. Значи човек, който идва при мен на 50 години и момиче, което е на 20 е съвсем различно. Естествено, че винаги съветвам да спортуват, защото спорта допълва след диетата, спорта оформя тялото, спорта подобрява формата, тонуса, настроението и килограмите. Но спорта само то не може да свали килограми, защото много пъти ние, когато правим някаква тренировка или тренираме или кардио или каквото да е било, естествено, че ние изразходваме повече енергия. Следователно имаме нужда от много повече енергия като интек. И по този начин, като вземем повече храна и тренираме, и резултатът е никакъв. Но ако правим и правилен хранителен режим и спорт, тогава резултатът ще бъде троен. А ти интересуваш ли се от твоите клиенти? Дали те спортуват? Какво точно правят на ден? Аз гледам постепенно да вкарвам абсолютно всичко в правилно отрасъл, всичко, което ще им помогне в ежедневието им. На мен не ми е важно колко свалят, а важното е, че първо те успяват да намерят проблема, който имат в тях. Защото всеки един от нас има някакъв проблем и заради този проблем той качва или обича нещо, или комплексирано от нещо, или не вярва, или не може да пази, или няма време. Така че аз постепенно опитвам да решавам проблема, което първо психичният проблем, който имаме, след това почвам да подобрявам навиците, това с храненето, да заобичат храните, които са ги намразили заради диетите, както вкарвам храните, които по принцип ги забраняват на себе си заради диетата. И естествено, на който мога да убеда, винаги препоръчвам спорта. А кой е бил най-вдъхновяващият ти пациент? Имаш ли такъв спомен от всички хора, на които си помогнала? Кой наистина така те е вдъхновил и си постигнала желания резултат? Много хора имам, които са постигнали много добри резултати. Оня ден даже се срещнах с едно момиче във фитнеса, която дойде при мен и каза, че аз не мога да отслабвам. Тя не е много висока, но беше доста плъничка, отслабна, почна да тренира. Минаха вече 2 години от тогава, тя изглежда по-добре от мен. По-добре от... Защото аз винаги трябва да съм пример на тия хора, които идват, но за мен тя стана пример. Наистина аз много се гордея с нея. Също има и много други хора. Имам една жена, която не беше много пълна, но се хранеше правилно, имаше висок холестерол. Отслабна там колко 8 до 10 кг. Изглежда в перфектна форма, спазва диетата, вече стана начин на хранене при нея. И през 3-4 месеца минава, виждам я, както и много други също. А какви си наблюденията? Знам, че не практикуваш само в България, но и в чужбина. Какви си наблюденията? Тук повече хора с нормална тегло ли има или? В България преди не знам колко, 15 години, колкото повече години минават, толкова повече затлъстяваме. Преди 10-15 години нямахме затлъстени хора. Значи, като процент на затлъстяването, примерно 90-та година, беше повече от 50% от това сега. Значи хората изглеждаха от 10 може да се намери една пълна, ако не се намери. Защото хората се храняха с много по-изчистена храна, имаха малко повече време и повече спокойствие. Нямаше толкова много бързи закуски, бързи хранене, бързен живот, проблеми, криза и всички тия неща. Оказва влияние върху всеки човек. В България, за съжаление, в момента затлъстяването не е само при възрастните, но и също така и при децата. При децата сме над 80% затлъстели. Кои са най-честите грешки, които допускат хората при спазване на диети? Че гледат да не се хранят. И мисля, че колкото по-рядко се хранят, толкова повече ще отслабнат. Но всъщност те не знаят, че дори да се хранят един път, те могат пак да напълняват, защото обема на храната, която поемат, е много по-голям от това, което може да поеме стомаха. Следователно, без значение дали е вечер или сутрин, или на естествено, че като е сутринта е по-добре, защото поне успяваме да го изгаряме. Но като е вечерта, вече няма как човек да си го изгаря, защото
хем увеличаваме обема на стомаха и го свикваме с по-големи количества, хем не може да го изгради. Добре, какво ти е мнението за разделното хранене? И тези сега в днешно време са много популярни тия диети, които търсят бърз резултат. За еди колко си дена на разделно хранене, съседи какви си храни. Аз винаги съветвам на хората, като почват да пазят някаква диета, ако мисля, че това е нещо, което не е възможно да го спазват цял живот, естествено с малки изменения в диетата за по-добре, ако не могат да спазват такъв режим, по-добре да не го почват. Защото това означава, че те ще го правят временно. Всичко временно не може да остава пък. От друга страна, когато пазим една диета и сваляме някакви килограми, за да може организма да свикне с тях и да се адаптира, трябва минимум 6 месеца. Така че трудно може човек да бъде на гладуване или на разделно хранене 6 месеца. Много трудно. Добре, и сега да обобщим с няколко думи. Ако аз искам да започна диета, кои са най-важните основни принципи, които ти съветваш хората? Първо, водата. Задължително приемна вода, вече в зависимост от човека и килограмите му. Горе-долу се приема по 0,30 на килограм тегло. Второ, задължително прием на храни, което обичате. Следователно, вие създавате диетата си и аз ви прибавям само неща, които са полезни, освен тия неща, които ги обичате. И тая храна цялата се разделя на поне 4-5 приема. Няма почивки, защото няма да имате нужда от почивки, вие всичко ще имате почти всеки ден. И ако могат да вкарват спорт, дори не е задължително да бъде 4 часа в фитнеса, не е задължително да бъде всеки ден, но да решим да променим начина на живот и да влезнем в някакъв нов лайфстайл, в който да вкараме спорта като удоволствие и като антидепресант, защото вече на мода всеки да стори да вземе антидепресанти, които не правят нищо освен да вредят. Така че да почнат в спорта, ако могат един път седмицата е достатъчно, ако не 2 пъти, 3 пъти, колкото могат, не да се насилват да го направят непрекъснато, само и само заради цяло. Добре, благодаря ти много. Моля,